Всеки Божи ден планирам нещо ново и забавно. Всеки Божи ден спретвам интересни неща. Но най-щастлива съм, когато обявя меродавно, че днес парти в живота ви ще вплета. Как си днес, Пинки? Много добре, благодаря. Имаш ли пандалки? Разбира се, парти ли ще правиш? Не знаеш ли? Нямам много време да събера всичко нужно. Но трябва да направя това парти истински лудо. Днес е поредният ден, който Понивил ще каже. Ето я Супер Пинки Пай. Купон ще ни покаже. Тя планира първата ни среща. Играхме всякакви игри. Толкова се забавлявахме, че кръстихме децата си дори. Тя планира кинсинерата ми. Татко ме накара. Исках най-доброто и тя го докара. Стана страхотно, благодарение на Пинки Пай. Ами, благодаря. Какви цветове ти трябват? Искам цялата дъга. А четка? Да, моля. А от мен? Най-голямото знаме. Това парти ще е върхът. Не се и съмнявам. Всеки Божи ден планираме нещо ново и забавно. Всеки Божи ден спретваме интересни неща. Но най-щастливи сме, когато обявим меродавно, че днес Пинки парти в живота ни ще вплете. Не знам как го прави. Вижте я! Боже, ще бъде страхотно. Давай, Пинки! Няма друго пони като нея. Не могат да се сравняват с нея. тя е страхотна, забавна, супер Пинки приятна.